Здравейте, приятели! Днес ще направя следващия урок номер 3, урок за софтуерната архитектура и за директориите, така да се каже, за сградата, за дома, в който ще живеят нашите файлове, където ще пишем нашия код и ще го разполагаме. И така да започваме. Най-напред създавам папка, т.е. директория admin. Това ще бъде служебна папка, директория за администратор, където администраторите, модераторите евентуално ще извършват допълнителни операции, които обикновеният потребител, било то регистриран или нерегистриран, няма да може да ги прави тези неща. Следващата папка е Templates. Ще ми извините, но не мога едновременно да пиша и да говоря, затова когато пиша мълча и когато свърша, след това обяснявам. Следващата директория папка ще бъде readme. Така, в папка администратор създаваме текстови документ index.php, в който документ евентуално сега ще отиваме в папка readme, където създаваме следните текстови документи. Lesson 1 за урок 1, Lesson 2 за урок 2 и Lesson 3 за урок, за нашия сегашния урок Lesson 3. Това ще бъде допълнителната литература, която ще ви давам, за да може да се упражнявате извън видеоуроците. Евентуално вътре ще бъде добавена допълнителна информация към въпроси, които вие сте ми задали по един или друг начин, които касаят точно тази лекция. Един файл създавам. Lesson Now, където ще бъдат абсолютно включени всички уроци на едно място. Текстови файл за спецификацията, където ще се записват to-do елементите, грешки, подобрения, идеи, всякакви неща, съпътстващи разработката на самия проект. И референс документ. Това е документа за заданието, това, което клиент евентуално ще иска от нас да се направи. Така, отиваме в директорията Template, където ще създадем различни видове
темплейти. Темплейт Basic, който темплейт ще бъде само с няколко статични странички. Темплейт текст файл, където ще има логване и регистриране на потребителя, използвайки текстови файл. Темплейт с база данни. Темплейт с база данни за комерциални случаи, където ще може чрез PayPal и разни други платежни системи да извършвате онлайн търговия. Тук сега създавам един индекс PHP файл, който в началото ще го сложим, за да може да се зарежда системата, когато го търси, да не издава грешки, директори и така нататък, да се предпазим така от много елементарно хакърстване. Поставяме го във всеки един темплейт. И се залавяме с писането на Basic темплейта, на най-елементарният темплейт. Където създаваме следните папки директории. Папка за различните езици, защото сайта не може да бъде посещаван както от българи, така и от англоговорящи, от руснаци и от каквито други езици решим. Папка за заглавие, headers, папка footers и папка functions за функциите, където ще се съдържат всякакви наши функции, константи, настройките за базата данни. Отиваме в Language. Сега отиваме в меню, в Modules, създаваме менюта.
създадох папка контакти, но това е отделна страница и затова я сложих в папка Page, папка страници. Папка HTML Edit, където ще си сложи файл за писане на по-красиви постинги. Да може потребителя да си слага връзка за картинки, да удебелява, да подчертава текста, да го прави цветен, да има малко повече свобода, да си разкраси това, което иска да ни каже. Папка Select. Тук ще сложим всякакви падащи менюта селекти. Например, селект за градовете Cities, където ще бъдат изборени всички български градчета и села. Или папка за пола на човека, мъж, жена, дете. Сега отидохме в папка Footers, където създаваме двете папки Terms и FAQ. Папка за условията, под които ще се ползва сайта, правила, изключване, налагане на банове и FAQ, често задавани въпроси за това как функционира, какво се процедира и така нататък. Отиваме в папка Functions, където си създаваме създаваме двата файла за база данните и за контакти. Това беше, приятели. Благодаря ви за гледането. До нови срещи!